Една история за любовта. На какво е способен млад футболист, за да докаже чувствата си към своето момиче. Ето, вече има и момиче в футболната история. И трудно ли е да събуеш бутонките и да ги замениш с танцовални обувки? Почти всяка вечер Любомир пътува от Гоце Делчев до Благоевград за среща с любимата Ани. Но тази вечер е по-специална. И чакай още малко. Почти стигнахме. Стой. Така Ани влиза в мечтаната зала за танци и се запознава с треньор. Се казвате? Любо съм, аз приятел. Приятел. Приятел, като Ани. Приятел, Владимир. Много път съм се чудил как да изненадам, така че да и остане за цял живот спомен. И ми хрумна тази идея. Една наша приятелка, която идва тук да и танцува, ми подхвърли тази идея в главата. Поначало не бях много съгласен, но после като се позамислих, реших, че това ще е перфектната възможност. И никой не очаква от футболист да започне да танцува, пък камо ли да докара приятелката си да изненада по такъв начин. И много се зарадвах, защото това е нещо нетипично. Много различно е, няма нищо общо. Например, в футбола са ни учили, че постоянно трябва да сме на пръсти. Тук много често се налага да сменяш пръсти, пети и разни по-така разчупени движения в ханша, които в футбола просто ги няма там. Трябва си по-силов спорта. Така Любо и Ани стават партньори не само в живота, а и в танците. Володимир Одинцов е шампион по танци на Украина. От месеци живее в България и така тренировките с партньорката му стават трудни. От начало на война труден период по принцип, обаче вече сам 8 месеца тук и нещата се оправят. За сега малко по-сложно, защото аз живея в България, тя на Кипър. Обаче намерваме начин как да тренираме и да ходим на състезания. Любо и Ани са поредните танцори в хобби класа, но мечтите им стигат далеч, да овладеят тайните на чача, румба и танго. И така както той я подкрепя в залата, тя ще го подкрепи на стадиона след дни, когато Пирин Гоце Делчев излезе на терена, а Любо застане на вратата.